Спри, спри. Тя кажеш, че не става за нищо. Абсолютно нищо не е останало. Най-тежко пострадали са, не мога да са, най-тежко пострадали са земеделските стопани, които в разгара на вършата. Да, трябва да се освободи. Значи това просто мигновено се получи, може би за половин час. Никой не можеше да го предвиди и нямаме и такива уреди, с които да го предвидим. Продукцията не е застрахована наистина. И не знам вече как ще се процедира от тук на там. Нямаме просто никакъв шанс. Тая продукция нито един Винпром ще вземе. Тази година цените горе-долу бяха нормални за нас, но щетата е огромна. Нямаме. Надеждата ни е в държавата да ни обърне някакво внимание, да ни помогне с което може, дали с кредити, дали с обезщетение някакво, каквото и да е. Мисля, че държавата има начини, има механизми да обещите тези хора и от тук нататък да се помисли как да бъде подпомаган този сектор, защото лека по лека този сектор почва да загива. Тъй като едно такова бедствие и просто ето тези лозя близките две години не могат да се възстановят. Сметнато грубо 90% от землището на Поморие е засегнато, т.е. близките две години поморийски лозя, поморийско грозде, да не се очаква на пазара. И тогава си задаваме въпроса, ами какво вино ще пием и каква ракия. Да, някой ще каже, ми има на други места лозови масиви, ще внасяме грозде, но не може, ние сме стар винарски край от хилядолетия, тук са отглеждали лозя, не може така с лека ръка един поминък да бъде зачерпван, затова много разчитам на държавата в момента и наистина тези хора да бъдат подпомогнати, за да могат да се възстановят от това, което се случи.